Не, така трябва да бъде, обаче с този хват ще ти върви нагоре, защото ти е обърната на обратно ракетата, разбираш? Ей така ще я хванеш и тук ще удариш. Само че ще трябва преди това да си повече усукан в профил, защото силата идва от еластичната енергия. Като замахнеш горе, после отпускаш, ей тук ти е контакт. И тук вече китката работи напред и накрая завършваш тук. Както на форхенд замахваш и тежестта ти е напред, така и на бекхенд трябва да бъде. Всеки път, в който се дигнеш нагоре, се получава конфронтация. Защото ти искаш да минеш напред, ръката ти върви напред, а тялото се дърпа. Захлупваш я накрая на бекхенд с китката надолу. И по този начин това нещо ти пречи някой път на воденето. Разбираш, и много рано спираш воденето, защото прибираш ракетата долу. Като тръгнеш отгоре, изнасяш напред и после като завършваш, искам да завърши горе ракетите. Е тук, по-високо, така че да могат да ти видят тапата. Трябва всичко да работи в една посока. Нищо. Повече крачки. Не виждам да замръзнеш, задръж 3 секунди. Лягай върху нея. Да. Горната част на тялото напред. Да. Хоп. Перфектна тая.